утро всички, как сте днес? Днес съм решила да изпробвам малко... Решила съм да изпробвам малко дрешки, които да взема за България. Тая пола е чисто нова, не съм я носила никога, отдавна се бях взела. И така и не съм я носила. Гоги, не си бъркай в пъпчето. И така с една тениска, мисля, че стои добре. Мамо, давай! Здравей, Гоги! Адам там! Там ли си? Да! Да. Хубава поличка, дълга. Дори с едни бели кецове би стояла хубаво. И си на тениска. Аз съм иначе заспала. Вчера стоях до късно пак да чета тая книга. Ти има тениска, аз имам тениска. Да, мама, ти имаш тениска и аз имам тениска. Следващото, което взема е тази рокля, де ти купих оня ден, заедно с тая тениска, розова. Мисля, че стоят добре в комплект. Комплект? Да. Комплект? Гоги, ти харесваш ли ме? Да. Да. Да? И рокли някакви ще си взема. Я, мама, да види тук. Тази ще си взема. И тази е много сладичка. Сега ще ви я покажа. Тя е много... Не знам каква материя е това нещо. Лъскава такава. Хубава е. Ей, тая ще си взема. Тази. Той имам тук няколко, те са хубави, обаче с дълъг ръкав. Гоги, не! И тази, например, ми харесва. С дълъг ръкав, но пак е тъничка много. Друго комо си взема. Сега ще пробвам да видя. Вижте тази рокличка, колко е нежна и хубава. Здравей, мамо! Здравей, Гоги! Да. С коланче отзад. Само, че тук много ми е отворена. Не знам с какво да я оправя. Иначе е много сладичка и хубава. И така мекичка. Лъскава. Имам тази рокля от Shein с доста рози. Не съм я обличала до сега. В смисъл, мерила съм я, но не съм я носила никъде. Сега ще я видим дали ми стои добре. И та-дан! Тази рокля има тук и такива. Иначе, мисля, че е добре. Става. Става ми. Сини сандалки и така. Мисля, че ще е добре. Ще направя децата едни сандвичета. Имам тук един. Е такова хлебче има. Ще им сложа малко салам. Е такъв. Крема сирени. Краставица. Още малко остана до нашата почивка. Само няколко дена. Горе долу една седмица, но вече искам да минава това време. И да си ходим.
Богито няма да може да си отвори устата толкова много. Май станаха много големи. То аз не мога да си отворя устата толкова. Ужас. Папката е ли сандвич? Да. Гоги, ядеш ли? Сандвич? Да. Навеждай се напред. Малко са големи, а? Искаш ли помощ, Гоги? Да. Искаш ли мама да дава? Добре, тогава Таушен. Какво Таушен? Аз съм Гог тук. Гоги, ела седни тук до мене. Да... Чакай, аз ще отида при него. Ето. Или добре, ай, Таушен. Дам-дам-пиния. Я, виж. Чакай. Не там. Какво там? И там. И там остри камерата. После, а сега ще изгасим. Айди още. Чакай, покажи. Мама, сандвич е много голям, бе. Направо не може да го изядете такъв голям, а? Много голяма уста трябва да имате. Толкова голяма. Айди, Гоги, дърчи. Че вкусно. Да. Искаш вода? Да. Так му сядам да обработвам едно видео. И съм си направила отново това моето любимо. Този път с фъстъчено масло. Има банан, ябълка, малини и кисело мляко или кефир. Може да се сложи и фъстъченото масло и става много, много вкусно. Какво правите вие? Пакта с лампа. Какво правиш, Гоги, там? Да се къпиш там. Къпиш се там? Да. И ще паднеш, така ми се струва. Кой? Той. Айди и изчезни от там, от прането. Ама аз ако обърнете, ако слъси пясъка от тук, слъси моето котец. Добре, кажи му. Моите деца отново били гладни, моля ви се. Та сложих им тук да се пеке, да се пече. Това фраера едни... То е един часа, де, нормално да са гладни. Да се пекат едни динозаври. Ето такива. И тук съм сложила да ми се свари малко картофки, малко грах. Те картофки мисля да... Не знам дали на пюре да им го направили така като малко на салатка. И грах така сварен. Имам да мия отново тенджери, полине. И както казах, часът е един. Обработих си едно видео. Кафето ми още има малко от сутринта. Мама, че е са тебе? Добре, мамо. Мама ви прави тук да папка с малко. С морковчета? Без морковчета, с картофки. Те са картофките? Картофки, грах и динозаври, хапки. Къде са? Е, да! Пекат се. Ама имам да мия сега. Искам да слушате. Като си сгол, като измия, като наготвяш, а папката? Искам тук да гледам как ми сви. Да гледаш как ми я чини? Да. Еми... Не знаю как. Ти кога ще ми изчини и ния? А? Кога ще ми изчини и ти? Утре. А? Утре с тебе. Малка си още. Ама ти сега
Сами кога си скача на пайка? Еми, ще ти покажа, като пораснеш още малко до година. Като лиси, Да. Ще ми изчиниш, ще пускаш прах в мокачка. Прибрали си пластелина от масата? Да. Добре. Вчера чупих тук една чаша, не вчера, оне ден. Всичко стана в стъкла. Оне ден беше. Да. Айди, имам да мия. Искам... Кво да гледате? Навънка вали ли дъжд още? Не. Май да. Не. Май поспря. Но то пак ще вали, мам. Браво! Раус. Навън поспря малко да вали, обаче пак го дават май. И ветрове силни го дават да има. И това скеле просто няма да го махат, не знам. Си живеем с него вече. Свариха ми се картофите и грахчето и мисля да ги сложа и така. И да ги обърка малко от салата. Ето. Отново се трупа за миене, просто няма край. Ще сложа малко сол. Малко олио, че нямам зехтин, свърши зехтина. Лимон. Нямах ли тук лимон, бе? Къде ми е лимон? Сол и копър ще сложа също малко. Хайде, котенца! Тука пари! Чувайте оттатъка! Добре! И аз не съм котенца! Добре, Ния и Гоги! Отивайте там да си сложите точката! Така си смудо! Така си... Добре, кот! Добре, Боби! Боби и Ния! Боби. Добре, Мия и Боби. Кой е Мия и кой е Боби? Аз не съм Боби. Я отвори фризер и ми дай там, има една малка кутийка. Дай Мия, има копър там. Вата айс! Я да ви да дай. Не, не. Same.
съмняваме да изядат всичко, майче. Мама, здравей! Здравей, Боги! Какво е, мама? Ами правя ви да ядете, Гоги, какво да правя? Ти не... Нека... Ей там... И като на мата туляпи... Нека ти мата там туляпи... Твоите чорапи ли са там, бе? Да... Да... И нека туляпи... Нека там... Перат се чорапите, ти мръсни са... Изцапал си се чорапите... Пясък. Да. Изцапа ли чорапите в пясък? Да. И зато полипам като ляпите. Ние гладни ли си? Я покажи, папкаш ли ти? Айди. Виж, грах. Дето и ти дава на папка. Айди, папкай. Ето го. Уау! Мами, сла! Ние яде ли? Тя всичко яде, ние. Я мръдни шишето да видим колко си изяла. Още малко имаш. Полека косата ти да чини. Давай, мама! Здравей, Гоги! И картофен! Браво! Виж колко много папка! Браво, мама! И Гоги има много остър! Вие сте постоянно гладни деца! Постоянно сте гладни! И аз ям! Оттам? Оттам, да. Гоги, ти на папка ли си? Да. Оле, Боже, Боже. А Ния? Браво на Ния. Искам само за картофите. Яш картофки, Анче. Ти къде там? Отгоре. Между другото, вижте, вчера... Вчера четох до тук. Още малко ми остава, всъщност. Мъничко ми остава, само и това. Днеска ще пробвам да я прочита цялата. Папешче! Значи, като са вкъщи, тези деца само ядат. Ядат, пък не растат. Особено Гогито. Нямам търпение да се приберем в България и да ям пъпеш, български пъпеш от този оранжевия захаросан наш пъпеш, който само там го има. И да ям домати, български вкусни домати. И да. Иска.
искам да ям български зеленчуци и плодове. Какво стана? Тези вилички си вземете. Дай да ги избършим. Току-що ми пристигна тази рокля. Надявам се да ми стане. Имам специален повод. После ще ви разправям. Но като сутим в България, ще ми трябва така малко по-официална, не чак много официална, но така малко по-прилична рокличка. Сега ще я пробвам. Стискайте ми палци да ми стане. И да ми седи хубаво. И татан! Как мислите, че ми стои? Личи мишкембенцето? Малко май. Трябва да... Вижте какъв вятър! Буреносно време днес. Чакайте да затворя. Опа! Ну, ето да. Как мислите? На цвят тацки много ми харесва. Много е хубава. Само не знам дали ми стои хубаво или изглеждам като тулумбичка. Кажете ми. Силвия, купи си друга рокля или Силвия. Добре си. Просто ми лечи шкембенцето, но какво да правим? Това ми е... Това съм аз. Доста е в питичка. Може би не знам. Вижте тук. Сега ще снимам да се пратя на Гошко да ме види. Май не е зле. Май не е зле. Може би трябва да си облека нещо така стягащо. Нещо стягащо може да ми трябва. Но иначе цвета и материята са много, много хубави. Решихме да изпробваме тези... Имаш отгоре кокче, мама. Още малко има да слагам. Да изпробваме тези работи от Тему за къдрене на коса. Мама, аз искам... Ето с розови зълто. Всички ти, мама, ще сложа. Я се обърни. Кокче иска! И кокче иска такова! Я, бабче, обърни се. Не мога да се върви на гардероба с това и така ще гледаш така, хоп. И гледаш на той огледал и гледаш на гардероба на огледал. Ти ще се видиш отзади. Все едно има от уния деца такива казка. При негрите деца правят такова се раст. Да. Ние стоя половин час с тях. Чакай, ние, може ти малко. Обаче, вижте, наистина си получават кадрички. Чакай, ще видиш. Спри са. Не трябва ги махна. Тук отзади горе-долу. А има скатрава. Я да те видя. Вау. Елвис. Я обърни се, ти нас към мене гледа. Много си хубава, ма. Има тук там и някой кадричка. Айди върни се, виж. Дай тази турбичка да ги приберем тия. Дай. Моята тата сам. Твоето тата ли? И на Гоги. Не. Слава майта. Тогава ли си аз? Ха-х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 а-